Разговаряме с жури от танцовия фестивал Пловдив древен и вечен, Теодора Станева. Как се чувствате като жури във фестивала? Аз с изключително голямо вълнение приемам всеки път поканата на спортен клуб Самодива за тяхните конкурси. Първо, че организацията е на изключително високо ниво и съответно отговорността към журито е доста по-сериозна. Има си и трепетите, има си и вълненията. Естествено, това, което ние гледаме най-вече как един танцор въздейства на самата публика, защото много често ние гледаме и като публика, естествено оценявайки и техническите критерии, които са според регламента на състезанието. И винаги съм така леко притеснена и в същото време много щастлива да присъствам, защото наистина се получава един невероятен форум с изключително много участници, които са много доброжелателни, подкрепящи се, обичащи това, което правят. А подготовката на децата как ви се струва? Има ли конкуренция? Има конкуренция, разбира се, естествено има деца, които са на по-високо ниво, естествено има деца, които не са чак толкова конкурентно способни, но това зависи много и от качествата на децата, и от това колко пъти седмично тренират, но това в никакъв случай не трябва да скършва тяхния устрем и тяхния ентусиазъм да творят и да работят, защото наистина полагат много усилия в залата и това е една прекрасна възможност те да покажат всичко, което са научили. Кое е водещото, когато давате своята оценка? Цялостното излъчване, изобщо представяне на детето, доколко е артистично, доколко е технически подготвено. Естествено, че цялостното въздействие е водещо в случая. Има деца, които са изключително артистични, има деца, които са много технични, има деца с прекрасни хореографии и всеки един от тези критерии накланя на някъде везната. Съответно и с колегите е така. Благодаря ви. И аз благодаря.